И в този клип съм решила да покажа моето ново списание, което ми го купиха днес на Wings. Сега ще го отворя. Както виждате, час 102. Имам билетче. Ето. Както виждате. Отзад се търкам. После ще видя. Ето. Списание. Може да се спечели кукла. И списание на Архиполент. Така. Друго вътре има различни неща. Много са хубави. Къде е моята кукла, която я исках за другата коледа, много яка. Автохай. Къде само да я намеря? Все ги няма. Сега ще го намеря и ще ви я покажа. Която искам. И защо я няма? И както виждате, имам мечо разкривача на приказки. Както виждате. Беби Аморе. И тук трябва някъде вече да я има. Ето я. Автохай. Ето тази. Ще ми купят за другата коледа. Ще ми купят и от Wings тази злата. И ще ми купят от Wings Стела. Както виждате. Доста кукли ще ми купят. И друго в това, другото списание, да видим какво има. Ето кукла. Ето тук, вижте. Както виждате. Ето. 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 Таблица. И ето тази наградка и билетчето. Хора, това беше от мен. Отдолу пишете коментари. Чао!